и господа, време да посрещнем за първи път на нашата сцена Айшвария Рай! Аплодисменти за индийците, индианките! Индианките! От Фанки Манки! Индийките, индийците! Браво, Фанки Манки! Не казвай на мене кой какъв е! Софи Маринова, страхотна! Тази сцена се превърна в истински индийски филм. Гласувайте за Софи, като е Шавария на номер 17-738! Да! Скъпа ми свят! Ние сме сложили тези червени точки, за да ти покажем, че аз и Геро сме обвързани. Стига бе, глупости приказваш бе. Как си... Всичко развали! Как можеш да кажеш пред такава красива жена, че сме обвързани? Дай така! Я застани мирно да се взема аз мерника тук да си оправя да си. Кво правиш бе? Просто много глупости приказваш. Абе, стига бе, Геро бе, стига, свали този пиштон бе. Мърди, че малко рита това нещо. Исках да кажа, че сме обвързани с това шоу и много се радваме да я посрещам на тази сцена. Моля ти се. Това е съвсем друго нещо. Еми, друго нещо ще е, как ще е. Софи, перфектен индийски. Аз всичко ти разбрах. Аз съм бил в три околи на Индия. Така ли? Да, ти не си за тук, ти си за Боливуд. Често казвам, ми да, доволна ли си от себе си, кажи ми. Можеше и по-добре. Винаги може по-добре, но сега беше перфектно за мен. Но съм и развълнувана. Кое... Това е първия път, който излизаме всички. Но горе-доле добре. Ма каква си ми си неочка? Кое можеше да бъде по-добре? Еми, пеенето.
Защото малко така има и танци много и издишам на моменти. Кое издишаш, бе? Няма такова нещо. Не се харесах много. Страшен критерий. И килима много хубав. Страшен критерий. А, персийския килим е чудесен. Да. Да, да. И гримьорите, и фризорите, благодаря много. Иначе много красиво ме направих. Да. Много Юле, доволна. Ти си първи. Софи, здравей. Добре дошла. Ти си... Добре заварим. Може би най-позитивния, забавен, искрен човек, който аз съм срещал. Без да те познавам, от това, което виждам, наистина е фантастично. И как минаваш през всичко и въобще не ти дреме, бих искал да бъда като теб. Благодаря ти за това изпълнение. И ние ти благодарим за твоята оценка. Маги? Как може толкова да те обичам без Софки? Не знам. Аз ви обичам много. Хитро, лесно за тебе начало. В смисъл си си избрала с... Аз не знам. Аз много пея индийски песни. Аз знам, знам. Ще ми е леко, ама... не, аз просто ми е трудно да те сравна, защото аз не... Аз тая песен не я знам. Не я знаеш ли? Айшвария, не знаеш? Всяка сутрин. Така ли? Правя си движение. Не, за това избрах. Наистина нямаше до сега индийско... Нямаше индийско до сега. Индийска песен нямаше до сега и аз за това. Забравяй ти кажа много хубаво произношение. Да. Много ми хареса. Това, че го знаеш на вода, съвсем сигурно, ама произношението, как го за кола брал. Знаеш ли ти, преди малко като гледах видеото, каза, ще се излагам, ще ми се смеят. Искам ти кажа едно нещо, чуй го от мене. Да, хората се смеят и се забавляват с тебе, но хората и плачат с тебе. Защото това, което Господ ти е дал, ти го връщаш на хората и когато си отвориш устата и това, което излиза от там, е чудовищно. Така че... Браво! Значи... Добре дошла обратно в шоуто, Софи. Добре, заварим. Хилде! Няма значение. Аз съм ти казала и предишния сезон, ти си едно абсолютно съкровище. Съкровище, абсолютно съкровище. Ти вадиш от хората каквото си поискаш с цялата си естественост, с това, че Господ ти е дал талант, талант, таланта се е... И в същото време тази естественост и тази човещина и тази сладост, която носиш в себе си. Какво говориш за пеенето си? Моля ти се, после си чуй последния тон. Този последен тон твоя беше абсолютно съвършения тон, който може да бъде изпят въобще. От вас, като го чувам, много ми е приятно и много ми е хубаво. Едно истинско съкровище си ти. Истинско. Иде, благодаря. Фанки Пас, Пика, Каро. Софче, абе, нали си говорихме? Нали си, глед са, нали си говорихме по тия въпроси, бе? Така ли? Вземите, махните това пеене с котството си, отворете едни щандове там, някъде. Сигурно, можеш това пеене, майната му. Да правим нещо и други. Нали се сещаш за какво говоря, бе? Не, шегувам се. Шегувам се, говоря глупости. Това, което искам да кажа, че аз наистина не познавам индийската музика, но съм слушал доста джазмени, индийци и така нататък. Впечатляващо. Впечатляващо. Интонирането беше адски чисто. Което аз направо, нали, те слушах отстрани, като все едно рисуваш. Браво! Поклон. Благодаря! Благодарим на Жирика! Можеш и по-чисто. Гледал ли си сам Дукан на времето? Да. Същото е. Същото е. И така, благодарим. Гледал съм и Лакшмани Раяна Шанка. Ето, Рачка Пур. Ей, като как ме Рачка Пур, къде е Рачка? Няма значение, ще го върна. Да. Благодарим на журито. За Софи, като на Шаверия Рай, може да гласувате на 17-7-3-8. Аплодисменти 8 за Софи Маринова.